Здравейте, мили мои! Живеем във време, в което технологиите се развиват буквално всяка една минута. А това означава, че правилата от вчера вече не важат. Все повече хора губят работните си места и цели професии изчезват. На тяхно място се появяват други, изискващи повече знания, умения и ангажираност. Живота ни става все по-труден и по-натоварен и от нас се изисква непрекъснато да работим, за да посрещаме ежемесечните си разходи. Но какво остава за нас и нашия живот? Задай си въпроса. Ако можех да работя или да изкарвам пари, докато съм с семейството и с децата си, докато правя любимите си хобита и дори докато съм на почивка, щях ли да работя това, което работя сега? Но наистина си го задайте този въпрос. И бихте ли работили без работно време, без шеф и най-вече без ограничение на дохода? Искате ли да научите как можете да стартирате още днес, използвайки доказан бизнес модел, без да рискувате абсолютно нищо? Как да постигнете доход над 1000 евро на месец в първите 3 до 6 месеца от старта си? Как да се възползвате от безплатна обучителна система и подкрепата на успешни хора? Как да станете финансово независими в първата година на вашия бизнес? Как да помогнете на вашите близки и приятели да увеличат дохода си? И най-вече, как да станете част от успешен, развиващ се екип, който да ви помага и насочва в бизнеса? Ако искате да научите повече за това, което говоря, свържете се с мен налично и станете част от нашия екип за едно по-добро бъдеще.